диви от ранга на Мадона и Анджелина Джоли имат страст към вечната лачена кожа. Бионсе обожава скъпоценните камъни, вградени в обувките, а Риз Уидърспун не изневерява на класиката. Известните личности правят сериозна конкуренция на дизайнерите. Световно известният бранд за обувки Aldo, който скоро стъпи и в България, ще работи заедно с Мадона за лансирането на съвместна линия обувки. Изводът е ясен. Модерно е това, което носят звездите, а известните носят Aldo. Когато топ-моделът Ейни Сполият застава пред обектива на Тери Ричардсън за последната фотосесия на Aldo, момичетата по целия свят осъзнават, че са жадни за още по-наситени цветове. Не само в дрехите, но и в обувките. Новите колекции буквално крещят от яркост. У нас гардероба на елита също често ни вдъхновява. Какви комбинации да подберем за новия летен сезон? Днес ще проверим какво вещаят най-актуалните трендове при обувките в магазина на Aldo на булевард Витоша в компанията на огнената Маги Желязкова. Всяка жена знае какво има в гардероба си и като тръгне да си избира обувки, общо взето се чуди, но в крайна сметка аз съм от жените, които бързо взимат решения. Аз съм си спряла на този сет и това много ми харесва. И принципно раето е, мисля, че все още е в модните тенденции, а и дори да не е, аз обичам да нося неща, които на мен да ми харесват. Една от най-красивите омъжени жени у нас и успешна водеща, призна, че подобно на Натали Портман и Джесика Бил, е абсолютен маниак на тема обувки и голям фен на бранда Aldo. Именно любимите на всички дами високи токчета вземат по-голямата част от дрешника й. Цветовата гама през пролет-лято 2012 е изцяло подчинена на дъгата. Сигнално казвам жълтата, защото цветът е много предизвикателен, много слънчев и много летен. Освен това, формата на тази обувка е много любим мой стил. Аз обичам класическите обувки с премерения ток. Може да ми е леко по-заострена муцунката, както примерно ето тук оранжевото. Водещите неща в новите линии на Aldo са три – графичност, екзотика и бунтарство. Все по-често се залага на ръчна изработка и смес от няколко материи. Смело решение е комбинацията между анималистични принтове и цветни мотиви. Един от топ трендовете на Aldo за сезона. Ето друго нещо, което ми направи впечатление, което мен много ми харесва, е тези флоралните мотиви на цветята. Това също е много стилно и може да допълни идеално гардероба на една дама. Малко известен факт е, че Маги е завършила моден дизайн. Според нея лачените електрикови модели на Aldo са крещящи и изискват семпъл тоалет. Ако не сте толкова експериментаторски настроени, имайте предвид, че класиката никога не излиза от мода. Особено ако към нея е добавена щипка блясък и точната чанта, съветват експертите на Aldo. Ако се колебаете между обувка, сток или с платформа, най-добре подберете спрямо случая или съчетание от двете. Харесвам и платформите. Като говорим за платформи, нали, ето тук има една по-изразена и една по-обрана. Аз съм привърженичка на по-обраната платформа. Другата седмица ще разгледаме още властващи линии при обувките, чантите и аксесуарите, които Aldo предлага. Едно хубаво лято пожелавам на всички зрители на Клуб Нюз. Чао от мен, аз имам вече нови обувки, нова част.